Здравейте! В днешното видео ще ви покажем основните прилики и разлики между тези две камери. А именно Blackmagic Cinema Camera 6K и Blackmagic Pocket Cinema Camera 6K Pro. Както виждате, една от приликите е в кратките и точни имена. Ще започнем с външния вид на камерата или с телата. Както виждате, телата са много подобни едно на друго, като почти всичко, което виждате на едната камера, го има и на другата камера, по-новия модел. Като бутони, дисплеи, портове на камерата, които имат абсолютно всичко е еднакво. Едно уточнение, за да спестим на водещия няколко скоро поговорки, ще казваме на тази камера 6K Pro, а на тази 6K Cinema. Основната разлика между двете камери във външния вид е размера в тази част, както и да се води тя, широчина, дълбочина, дължина, нямам идея. Както виждате, тук 6K Pro камерата е много по-изпъкнала, докато при 6K Cinema е много по-тясна, да кажем. Това се дължи на байонета, който има двете камери, а именно на 6K Pro това е EF байонет, за който е необходимо много по-голямо разстояние между сензора и байонета, за да може обективите да проектират картината както трябва. Докато при новата 6K Cinema камера байонета е L-mount и на него са му необходими много по-малко разстояние от сензора до самия него. Друга основна разлика е размера на байонета, както виждате. Въпреки че тази камера, 6K Cinema, по-новия модел, е с по-голям сензор, full frame, докато 6K Pro е с crop сензор S35 или 1.6 приблизително, байонета е много по-малък. И другата голяма разлика е, че бутона за отключване на обектива при 6K Pro е отсам, докато на 6K Cinema е тук. Друго, по което се различават във външния си вид, или по-точно в леко вътрешния си вид, е портовете, които имате за запис. В 6K Pro има два порта, един е SD карти, другите е CFast, а докато при новата 6K Cinema камера имаме само CF Express, което за мен е малко тъжно. Но друго, по което си приличат, са портовете от лявата страна на тялото на камерата. А именно Blackmagic са запазили абсолютно всички портове, които имаше и при 6K Pro версията, като това е доста приятно, тъй като притежавате два входа Mini XLR за звук, един HDMI в пълен размер, което си е направо прекрасно, вход 3.5 за звук, изход за слушалки и USB-C изход. Друга разлика, която виждате е, че тук има едни гумени покрития, които се слагат върху изходите. Тази камера също ги има, но просто нашата фирма не ги харесва и ги изтръгваме в първия възможен момент. Друга основна прилика са дисплеите на камерите. На практика те са аналогични. Просто са взели дисплея от 6K Pro и са го сложили на новата версия на камерата 6K Cinema. Което също е много добра новина, тъй като дисплея е много приятен за ползване. Тъчскрин 5 инча с достатъчно осветено, за да може да го използвате и навън. И двете камери имат по два вградени микрофона, ляв и десен, отпред на тялото. И също така и двете камери има възможност да се сложат визиори по абсолютно аналогичен начин. И двете камери използват едни и същи батерии, което е доста голям плюс, тъй като ние притежаваме няколко от старите камери, а именно MPF батерии или по-точно F570. Двете камери са аналогични като тегло, като новата 6K Cinema е малко по-лека. Хубавото е, че всички кабели и аксесуари, които имате за камерата 6K Pro, може да използвате и с новата версия 6K Cinema. Това важи за клетки, кабели за захранване, батерии и всичко останало, което може да се сетите. Като всичко останало, което може да се сетите, изключва всичко свързано с байонета на камерата, тъй като двете камери са с различен байонет и различен сензор. Но за това след рекламите. Тъй като нямаме реклами, ще продължим с разликите в камерите. Има две основни разлики между двете камери. Едната е в байонетите и другата е в сензорите, които притежават те. При 6K Pro, както казахме вече, байонета е Canon EF, доста стар модел байонет, който се ползва от 30-40 години, може би да не ви излъжа точно. Което има предимства и недостатъци. Предимствата са, че притежавате безброй много обективи, от които може да избирате за тази система. Докато при новата камера 6K Cinema има L-mount, който е характерен за фотоапаратите Panasonic и за небезизвестните фотоапарати Leica. Основният недостатък на този байонет е, че има много малко обективи, които са произведени за него и повече са доста скъпи. Не, че няма и ефтини варианти, как ще ви покажем по-късно, но
те са доста малко за сега на пазара. И може да избирате общо от много по-малко обективи, които са произведени за този байонет. Основното предимство обаче на L-Mount е, че може да го адаптирате към почти всички други видове байонети. Какво им предвид под това? С подходящия преходник може да сложите на тази камера почти всички произведени някога обективи, от каквито и да е марка, какъвто и да е вид байонет. Това се дължи на малкото разстояние между сензора и байонета и е много по-лесно да се направят такива преходници. Най-съществената разлика между двете камери, според мен, е, че всъщност Blackmagic най-накрая, след не знам колко молби от потребителите на тези камери, направиха камера с Full Frame сензор. Предимството на новия сензор са, освен размера, е, че той притежава същата резолюция като стария, което значи, че пикселите са много по-големи на новия. Това позволява много по-добра чувствителност към светлината, много по-плитък DOF или дълбочина на фокуса, което знаем, че е безкрайно важно, и много по-добро цветопредаване. Сензора позволява много по-добра картинка, отколкото тази на 6K Pro. За някои неща обаче. За други, аз мисля, че 6K Pro все още е по-добрата камера. А какви са те? Ако искате да заснемете нещо с по-голям DOF, тогава това е вашата камера, тъй като сензорът е по-малък и имате много по-голямо фокусно разстояние. Ако искате да заснемете нещо, което жизненно важно е ролинг шътъра ви да е колкото се може по-малък, пак изберете тази камера, тъй като поради размера на сензора, съответно и ролинг шътъра на тази камера е много по-малък. Няма нужда да описам какво е ролинг шътър, не? Добре. Даже ти знаеш вече какво е. Да. Какво е? Да го обяснявам ли наистина или не? Ролинг шътъра не е ли това, дето е? Да, желе ефект. Ама защо става, знаеш? Защо? Ами защото този сензор не е много по-голям. И да го стигне от най-горния ред до най-долния, да чете информация, защото той чете по редове процесора. Стигне отгоре до най-долния, минава много повече път, защото по-голям сензор, тук му минава много по-бързо. Друга много важна точка, която е плюс за 6K Pro в сравнение с 6K Cinema, е наличието на вградени ND филтри. Какво значи това? Че когато снимате на по-светло, няма нужда да носите допълнителни ND филтри с вас, а те са вградени в камерата и може да ги използвате с натискането на два бутона. Чай да ги колко труда са в синтеза. Или къде? Дай да ви майде, ето. Добре, айде, CVP съм ги отворил. Тя промоцията са има много яка. Те ти дават EF-а безплатно. Виждала. Направо да хванеш и си я купиш. Ако имаш пари. Друго, което ви вълнува, може би е цената на тези камери. Странното е, че стария модел 6K Pro в момента е малко по-скъп от новия модел камера 6K Cinema. Предполагам, че това се дължи на наличието на ND филтри, които всъщност струват някакви пари. За да навлезем малко по-вътре в камерите, а именно в това какво се случва вътре в тях самите, ще започнем с това коя камера какъв формат записва. Основната разлика е, че в старата камера 6K Pro може да записвате освен B-roll и в ProRes, което липсва при новия модел камера, което е доста голям минус, според мен и според другите хора, които я ползват или не я ползват, или не бих си я купили заради това. Друга разлика е в формата на сензорите, които имат камерите. А именно при 6K Pro е 16:9, докато при новата 6K Cinema версия е 3:2. Какво значи това? Че ако използвате анаморфни обективи, може да използвате целият сензор на 6K Cinema камерата, докато при 6K Pro трябва да използвате само част от него. Друго нещо, което не харесвам в новата версия на камерата 6K Cinema, е, че вентилаторът е малко по-шумен, отколкото на 6K Pro. Предполагам, че това се дължи на по-големия сензор и на нуждата от по-силно охлаждане. В наши дни много често се налага да снимаме за социалните мрежи, а именно във формат 9:16. При новата камера 6K Cinema това е много по-лесно, тъй като сензорът е много по-висок и след това на постпродукцията по-лесно може да изрежеме необходимия ни формат. Предимство обаче на 6K камерата е, че тя може да заснема много повече кадри в секунда при максимална резолюция, а именно 50 или 60 кадра при 6K, докато при новия Full Frame сензор те са само 36. Че така записате еднакво. По 60 кадра, да, и 120 съответно на Full HD. За да използвате повече кадри в секунда, при 6K Cinema камерата трябва да използвате някои от кроп режимите им. Друго предимство на новата 6K Cinema камера е наличието на LPF филтър, който намалява значително муарето и антиалайзинга, като в същото време повишава детайлността на картината. Коя от двете камери да изберете? Доста труден въпрос, даже за мен самия, но в зависимост от това, което искате да заснемате и стила ви на работа, везните могат да наклонят към едната или към другата камера. Ако искате максимално качество на картината,
изберете 6K Cinema камерата, Full Frame. Ако искате да имате вградени ND филтри в камерата или искате да снимате на повече кадри в секунда, тогава вашата камера е 6K Pro. Ако вече притежавате обективи с канонски бънет EF, то тогава изборът е ясен. Ако трябва да си купувате нова камера първа, аз бих избрал 6K Cinema камерата. Ако обаче вече притежавате 6K Pro и се чуете дали да апгрейднете към 6K Cinema камерата, то тогава въпросът вече е много труден. Ако аз трябва да избирам лично за мен, в момента бих избрал 6K Full Frame версията, заради по-добрата картинка, налично на OLPF филтър и минусите, които има тя спрямо 6K Pro, а именно вградените ND филтри, аз бих ги заменил с един Variable ND филтър на самите обективи. Ако имате въпроси за някои от двете камери или искате да видите сравнение между други два модела камери, пишете в коментарите. Какви са предимствата на новия сензор? Освен размера, който винаги има значение при сензорите. Що не влиза, бе? Ах вие шушляци. Но няма да купувам повечето. Явно. Колко имам такива две? Колко пъти казах еднакво? 4-5 пъти? Като новата 6K Cinema е малко по-лека. Как да ти кажа колко? Като на едното пише с 100 грама. 100 и нещо. Зависи кой ти е лови. В кой магазин си. Друга разлика е, че новата камера има... Не знам дали е верно, но звучи добре. Да бе, сега ще ми кажете, трябва някога да свърши това изречение, ама не знам кога и как ще стане. Ама аз го знам как е, просто не мога го кажа. Просто като има нещо за социални мрежи ми става лошо, трябва да не мога да го кажа. Да, които налагат използването на това. Нека бъдем синематографи, вместо видеографи. Така, в наши дни много често се налага, как са ми ръчички, тъмонахини. Моля се да стане. Това не е тази камера, бе.